разширение на списъците за ремаркетинг в мрежата за търсене. Отиваме на кампании, аудитории, виждаме списъците, които в момента се използват в търсачката. Искаме да ги отбележим всички. От редактиране избираме копиране. Преминаваме на кампанията, в която искаме да ги добавим. Тук списъци за ремаркетинг няма. От редактиране избираме поставяне. Натискаме поставяне. Това, което виждаме е настройката за насочване се е променила на насочване и офериране. Това трябва да бъде променено от редактиране, от ремаркетинг тона. Избираме в насочване и задаваме промяна само офериране. Запазваме. Всичко е запазено.